Продадоха ни една илюзия. Опаковаха я в лъскав целофан и ни убедиха, че нашето е лошо, а тяхното е добро. Но зад автоматичните врати на елитните европейски болници не винаги живее хуманизмът. Понякога там живее най-страшната форма на бездушие – стерилната небрежност. Мислите ли, че ако отидете в Лондон, Париж или Берлин, сте в безопасност? Питай тези, които останаха сами в изолираните стаи. Попитайте чичото, който не искаше нищо друго, освен да спре болката в стомаха си. Той не умря от болестта си. Той умря от тишината. Когато болката му стана твърде шумна за техния ред. Когато виковете му пречеха за спокойствието в коридора, те не го излекуваха. Те просто го изключиха. Една спринцовка морфин, не за да спаси живот, а за да купи спокойствието на персонала. Една доза мълчание, след която няма събуждане. И после идва административния вакуум. Никой не е виновен, системата е перфектна. Просто пациентът е бил сложен. Ние сме чужденци в техните очи. Цифри в регистър, биологичен материал, който заема легло. Дали е некомпетентност или нещо по-тъмно. Едно тихо расово надмощие, скрито зад бели престилки. Резултатът винаги е един и същ. Ковчег, пътуващ към България. Време е да съборим мита. Докато ние плюем по нашето здравеопазване, там, в България все още има доктори, които те гледат в очите. Които не те инжектират, за да млъкнеш, а те оперират до зори, за да дишаш. Нашето здравеопазване няма техните милиарди, но има нещо, което те отдавна загубиха в превода на протоколите си. Душа. Българино, не се подлъгвай по фасадата. Когато тялото ти те предаде, не търси спасение в чужди земи, където си просто статистика. Върни се у дома. Тук не си просто пациент номер 402. Там си нечий баща, нечий чичо, нечий приятел. В чужбина има техниката. Ние имаме докторите. При тях има ред, при нас има живот. Не позволявай на елитния свят да те приспи завинаги. Избери да живееш в България.